Ей, няма ли да се сбогуваш? Казвах, че живея живота си на бързи обороти. И мисля, че за това сме братя. И ти правиш същото. Твоята кола. Моята. Сериозно? Свободни сте. Дом, сладък дом. Какво става? Благодаря за поканата. Да се повозим? Независимо къде си. Дали на 250 метра. Или на другия край на света. Най-важното нещо винаги ще са хората в тази стая. Тук. И сега. На здраве. Винаги ще си с мен. И винаги ще си мой брат.